Интересни моменти при отглеждане на културите, анализ и действие на фунгициди и хербициди. Започваме с пшеница, една от най-важните за земеделците култури. Пшениците тази година страдаха доста както от инфекциозни болести, основно ръжди, малко септория, малко дрешлера, така и от неинфекциозни болести с неинфекциозен характер. Имаше изсветлявания, така наречените лунички, штрихи по флаговия лист, изцялостно изжълтяване на флаговия лист. Така фунгицидите, които бяха с, да наречем, двойно действие, веднъж насочени срещу патогена и веднъж насочени срещу зеления ефект, срещу подобряване на фотосинтезата и засилване на наличието на хлорофил, бяха много интересни, използвани и полезни в житните посеви през 2019 година. Фунгицидите с активни бази SDHI или стробилурин, или в най-добрия случай и двете бази, комбинация между SDHI и стробилурин, дадоха изключителни резултати в тази посока, тъй като тези две химични групи на практика са и всяка една от тях работи много добре в тази посока. Много хлорофил, много силно действие срещу изжълтявания на петносвания, штрихи и така нататък, а в същото време много добро действие срещу нападения от патогените. В крайна сметка чакаме добив, съвсем скоро ще видим, нали, ние, хората, които работим с консумативи за растителна защита, световните компании и земеделците, ще видим как това се отразява и върху добива, но беше интересен момент при опазването на посевите. Зеления ефект, физиологичният ефект се оказва все повече и повече необходим момент от правилното извеждане на растителната защита, от правилната подкрепа на вегетацията на пшеницата. Това на практика за следващия сезон, съвсем скоро, буквално август-септември, ще започне заедно с обеззаразяването на пшеницата. Иновация в тази посока е фунгицида, който, приложен заедно с обеззаразител, първо дава много силно действие срещу почвени патогени, срещу видове коренно вълкнение. Оттам нататък се прехвърля като действие върху младото растение с силно изразено действие срещу патогените, развиващи се по време на вегетация, а в същото време изключително силен ефект върху физиологията на растението. Действайки върху пшениците по този начин, имаме още през есента силно зелени посеви, без напетнявания, без штрихи, без препламвания на връхните части на посева. А това, което наблюдавахме сега в пролетно-лятната вегетация, вече преди жътва, беше едно, да го наречем, дълго последействие, което е останало още от приложението през есента до ранните пролетни месеци. Тези посеви бяха отново зелени, наситено листо с хлорофил и така добра фотосинтеза. Когато надградим такива посеви с един фунгицид на база SDHI, стробилурин, или най-добрия случай симбиоза между SDHI и стробилурин, наблюдавахме през тази година възможно добрата комбинация от последователност в действия по отношение на растителна защита срещу патогени. Фунгицид по време на обеззаразяване, фунгицид с действие срещу патогени и зелен ефект по време на вегетация. Често задавани въпроси от страна на земеделците е колко фунгицидни третирания са необходими в правилното производство на пшеница, тогава когато сме насочени към желание за високи резултати. Моя отговор към развитието на селекцията на пшеница, към появата на болести и всички фактори, които съпътстват отглеждането на тази култура, е две фунгицидни третирания като правило. Сега,
новите възможности дават опция за различно приложение на тези две фунгицидни пръскания. Например, вече може да не бъдат две фунгицидни пръскания, а да бъде едно фунгицидно приложение заедно с обеззаразителя и едно фунгицидно приложение с сериозен фунгицид през пролетните месеци, през пролетното развитие. Би могло да бъде разпределено също и с два сериозни фунгицида в пролетното развитие, но от наблюденията ни, там където колегите земеделци опитаха да останат на едно фунгицидно третиране, по-скоро резултатите клонят към рисково отглеждане, към не съвсем сигурни високи стойности на добива. И едното фунгицидно третиране, ако тази година мине и успеем, нали, да се преборим по този начин, все в някоя година може да ни изиграе лошо производство и лоша практика. Така че, според мен, според колеги, с които коментирам, консултанти, агрономи, най-добре е две фунгицидни третирания, приложени превантивно. Това е категоричният съвет на хората, които се борят за интензивно производство на пшеница, хората, които се стремят към високи добиви, хората, които искат да защитят всички останали вложения, тъй като торове, семена, обработки, непреки разходи и всичко останало така създава доста натрупване на разходи на декар производство. Най-разумно е всички тези вложения да бъдат защитени с две фунгицидни пръскания или едно вегетационно, едно заедно с обеззаразителя, разпределено по правилен начин, избрани правилни продукти според условията, по възможност силни категорично действащи фунгициди, нали, винаги са за предпочитане. И основно това е така важният момент в избора за растителна защита в житни култури и в пшеница специално. Важен момент при отглеждане на пшеница е приложение на биостимулатори. Последните няколко години третирането на културите с органични стимулатори повлиява добре на добивите. Стимулира коренообразуването през есента, по-доброто братене и съответно по-доброто презимуване на културата. Пролетното приложение стимулира ранното събуждане на културата и ранното развитие на пшеницата. Биостимулатор, приложен във фаза флагов лист, стимулира фотосинтезата, което повишава и добива и качеството на пшеницата. Рапичните посеви в момента към края на май, началото на юни, буквално преди жътва, изглеждат доста добре. Рапицата ще се окаже добра култура и икономически, като възможности за включване в сеитбооборота в българското земеделие, тъй като през тази година, въпреки трудните есенни месеци, септември, октомври, бяха сухи, успяха да поникнат рапиците. Трудните пролетни месеци, февруари, март, април, бяха също изключително сухи, притесниха ни всички нас и хората, които доставяме консумативи и земеделците. Но около средата на март падналите валежи така в последен момент възстановиха рапичните посеви и към момента имаме едни изключително добре изглеждащи рапици в България. Разбира се, има изключения, там където не е имало валежи, където бяха малки, но по принцип рапицата се оказва положителна култура. Интересното за новия сезон и сега е добрата възможност за комбиниране на рапични хибриди с високи показатели, съвременни рапични хибриди, заедно с съответна технология, предложена, съобразена с изискванията на тези хибриди. Тези хибриди
съвсем логично, всеки български производител знае, могат да бъдат в Clearfield концепцията, могат да бъдат конвенционални. В Clearfield концепцията е ясно. Clearfield хибрид с добри показатели, заедно с Clearfield технология. Clearfield хибрид със съответния предназначен за Clearfield технология хербицид. В конвенционалната технология отново. Основно се действа с стабилен хибрид, за да очакваме добиви. И най-често с почвен хербицид, устойчив на суша, устойчив на затруднените условия през есента. Това е много важно, почвения хербицид да отговаря на тези условия. И най-често се прилага и един вегетационен противожителен хербицид в рапица. Това е за конвенционалната технология. Така като анализ, все повече и повече българските земеделци се насочват към Clearfield технологията, тъй като се оказва доста по-лесна за приложение, доста по-сигурна, когато се появят плевели, когато се появи синя китка и т.н., доста по-сигурна като възможности от страна на нас земеделци или хората-консултанти, като възможности за действие срещу проблеми. В слънчогледопроизводството имаме няколко технологии, но така налагайки се да мислим едновременно и срещу плевели, и срещу наличие на синя китка, може би е разумно да се мисли за последните иновации в тази посока. Хербицидите с от технологиите плюс. Нали, когато имаме хербицид плюс, тогава можем да се борим едновременно и срещу упоритите плевели, и срещу синята китка, и да имаме на практика едно добро изведено с производство на слънчоглед. Вече от 2019 година тези хербициди имат регистрация и в стандартните технологии, познати ни до сега, стандартна Clearfield технология, може да бъде третирана и с хербициди с допълнение плюс. Резултатите през 2019 са отлични, нали, всички с внимание, с интерес, с любопитство следихме такова приложение, но в дози 160 мл, 140-160 мл, просто този тип хербициди работят отлично и в плюсовите технологии, и в конвенционал, и в стандартните Clearfield технологии до момента. Конвенционалната технология, тя си е ясна, там основно се работи с почвен хербицид, а третата всъщност възможна технология също е ясна. Там си е приложение на трибенорон, метил. Понякога там се прилагат и успешно противожитни хербициди в комбинация и съответно всеки според условията избира неговото решение. Слънчогледа, всички ние се надяваме да върне своето достойно място в ротацията на културите в България, тъй като това е една добра за България маслодайна култура. В последните години хибридите са такива, че дават добри добиви. Технологиите са така приятни за работа, лесни за приложение. И в крайна сметка слънчогледа е една ключова за България култура. България пък е страна ключова за производството и доставка на слънчогледова продукция за света. Така че нека да следим какви са новостите в производството на слънчоглед, да ги прилагаме, да наблюдаваме иновациите, да се съобразяваме с това, което консултантите и фирмите от световното производство на доставка на консумативи подават като информация към земеделците. И дай Боже слънчогледа, както казах, да застане отново на достойното си място в ротацията на културите в България. При слънчогледа споменатата вече често мана по слънчогледа, системната форма на мана, за съжаление все още няма категорични продукти, които да препоръчаме, които да
изпръскаме по време на вегетация с сигурен дълготраен ефект. Така че там опция си остава обеззаразяването, качественото обеззаразяване заедно с посевния материал. Вече по отношение на болести като алтернария, склеротиния, фома и останалите болести, които се наблюдават по време на вегетация, е добре да бъде направено едно фунгицидно пръскане отново с подходящ продукт, насочен към конкретното заболяване, което ни притеснява. Тъй като решенията срещу фома са едни, срещу склеротиния, нали, трябва да се действа с още по-сериозна растителна защита. Нали, има там специфика и най-добре колегите земеделци да се обръщат към фирмите, които доставят тези продукти, за да бъдат консултирани правилно, за да бъдат посочени продукти, които не просто ще бъдат използвани, а ще свършат работа и ще дадат принос към добива, към маслеността, към добрите резултати. Маслодайните култури също се нуждаят от биостимулатори за своето развитие. Спомага за по-доброто опрашване, по-доброто шушулко образуване, съответно при слънчогледа по-пълните пити. И в същото време повишава масленото съдържание на културата. Царевицата, изключителна култура, интересна култура, с предизвикателствата, които вървят с нея, нуждата от влага. По принцип се отглежда с класическа, колкото класическа толкова технология, толкова се търсят иновации. В класическия смисъл на технологията е почвен хербицид с последващи един продукт или два продукта срещу житни и широколистни плевели. Понякога пакета от вегетационни хербициди е така удобно направен. Използват се в един закупен пакет за съответни декари се е вложен и противожитен, и противошироколистен хербицид. Изпръскват се заедно или отделно според начин на поникване на плевелите. И вегетационната защита, хербицидна защита в царевицата общо взето се извежда с едно такова приложение, с една апликация. При тежки ситуации вече се мисли за различни други варианти. Отново апелирам, тъй като царевицата разчистена от плевели, почистена от конкурентно влияние на за влага, за храна, за азот и така нататък, дава значително по-добри резултати. Затова съветваме към колегите земеделци да се консултират помежду си с консултанти, които знаят, нали, правилните действия на всеки един продукт, най-добре с доставчиците от фирмите, които внасят в България и дистрибутират, представят продукти за растителна защита. Оптимист съм за царевицата през 2019 година, тъй като имаме добри хибриди, имаме към момента така достатъчно валежи до момента, до началото на юни имаме добри валежи, дано така да продължи отглеждането и до края на вегетацията на тази култура, тъй като царевица се нуждае изключително от добро опазване спрямо плевелите и от много вода. За по-висока рентабилност на работния разтвор специалистите препоръчват приложение на прилепител-умокрител. Дига КПД-то на пръскачката. Там, където сложите намалявате с 20 на 100 или 25 на 100 обема на пръскачката и покривате повече декари.